дошли на церемонията по повод заключителния етап на дарителска кампания Ангелска елха 2011 година. Миналата година, на 5 декември, когато световната общност отбелязваше Световния ден на доброволеца, в нашия град за втора поредна година стартира кампанията Ангелска елха. Тя е насочена към децата на лишените от свобода. Към тези деца, които остават най-често забравени, лишени от един, а понякога и от двама родители, забравени, самотни, икономически, социално и в много трудна емоционална криза. Тази вечер сме тук, организатори, дарители, съмишленици, приятели и гости, за да отчетеме и да разберем какво сторихме заедно в края на миналата година, малко преди Коледа, и кого ощастливихме с нашата инициатива. Приятно ми е да ви представя гостите на днешната проява. Инженер Николай Иванов, кмет на община Враца, госпожа Митолка Червеняшка, началник отдел на регионален инспекторат по образование Враца, госпожа Лорета Колева, старши експерт в регионален инспекторат по образование Враца, госпожа Ваня Иванова, директор на Младежки дом Враца, комисар Ангел Кабатлийски, началник на затвор Враца, и протоиерей Димитър Димитров, той е ефимерий на затвор Враца и доброволец към дружеството за религиозна и обществена подкрепа на лишените от свобода. Дамата, която отново ни мобилизира за втора година и ни накара да бъдем и да се почувстваме по-добри на вечерието на Коледа, госпожица Елена Йончева. Моля, първия гост в нашото студио е Диана. Здравей, Ели! Предполагам, че няма проблем така да те наричам и сигурна съм, че всички те наричат така, защото не те познават от вчера. За всички онези обаче, които не знаят достатъчно за тази кампания, би ли ни казала какви са мащабите на Ангелска елха в България? Добър вечер и благодаря на всички, които са тук. Мащабите в България са големи. И въпреки това, когато правих опити да изведа някаква статистика, се оказа, че от 1999 година до днес децата на лишените от свобода, които са получили подаръци през кампанията, са 8700, което за 10 години е малко и е много, тъй като тази кампания се прави изцяло с тя е дарителска. За нея няма предвидени средства, не е бюджетирана. Прави се изцяло с дарения от общността, от организации, от хора като тези, които са тук. И всъщност е една от най-ценните кампании. Защото са доброволци и защото може би представлява една от най-истинските искрени прояви на така нареченото гражданско общество. Предполагам, че това е един от смислите й. А кого възпитава тази кампания? В смисъл, на кого се отразява тя? Основната мисия на кампанията всъщност е да укрепи връзката между лишените от свобода родители и техните деца. Всъщност идеята и целта е детето да знае, че не е забравено и че е обичано от своя родител или родители, защото много често са и двамата лишени от свобода. Филм на PFI, който преди малко показахме, много ясно демонстрира мисията и силата на кампанията. Ние, разбира се, също сме го виждали като резултат у нас. Кои са ангелите на Ангелската елха? Ангелите са всъщност хората, които даряват и които правят кампанията възможна. И какво е мястото на Враца в рамките на тази кампания? Имаш възможност да правиш сравнение между Враца и другите градове, които са участвали?
Тази година кампанията е доста скромна, но е много различна и ценна заради това, което се случи във Враца. Наистина уникална, тъй като за първи път ние се опитваме така активно да привлечем общността, толкова много училища, толкова много хора и всъщност не аз или дружеството прави кампанията, наистина хората. Ние само може да инициираме, да се опитаме оптимистично да организираме нещата, с съдействието на затворите да вземем данните, да информираме родителите за кампанията, но всъщност хората е правят, не ние. Това е по-специфично тази година, че Враца наистина ни даде надежда, че може да я правим и в национален мащаб по този начин. Ние за първи път се опитваме всъщност толкова активно да включим всички. Обикновено ползваме дарения от традиционни наши дарители, големи фирми, дрехи, сладкарски изделия и наши доброволци централно пакетират, разпращат. Миналата година пробвахме активно включване на местната общност. Тази година наистина беше прекрасна. Добър модел в град Враца. И в този смисъл промени ли се с нещо мнението ти за врачани след тази кампания? Не, защото моето мнение за врачани винаги е било добро. Не знам какъв ти беше въпрос. Наистина страхотен град и страхотни хора. Координатор за град Враца беше госпожица Юлия Кръстева. Тя изнесе на своите крепки плещи и голямата тежест. За това ще я помоля да ни се отчете сега след края на кампанията. Добър вечер на всички. Искам да ви благодаря за това, че дойдохте и че се включихте в кампания Ангелска ръка 2011 във Враца, която смятам за изключително успешна. Като координатор за изминалата година на кампанията ще ви представя накратко как протече тя. Тази година кампанията се откри на 5 декември в Младежкия дом тук, където пред местните медии аз като координатор, инфирмерия на затвора Враца и госпожа Иляна Райкова, представител на Младежкия дом, разказахме пред врачанската общественост как ще протече кампанията. Те споделиха опита от миналата година и чувствата на хората лишени от свобода от миналата година, нагласите и така нататък. Как протича кампанията по принцип? В затворите се попълват формуляри за участие. Във врачанския затвор тази година те бяха 53 човека с общо 90 деца, на които трябваше да бъдат изпратени подаръци. Интересното е, че те са относително равен брой момичета и момчета, като най-малкото в момента на попълване на формуляра беше на 1 месец, сега разбира се малко по-голямо, а най-голямото беше на 15 години. Това е много широк диапазон от хора. В кампанията се включиха 4 училища. Това са начално училище Иванчо Младен, начално училище Софрони Врачански, СОУ Христо Ботев, СОУ Отец Паисий и като представители на ученическия общински съвет от другите училища. Младежки дом беше домакин на нашата организация и разбира се няколко граждани, не представители на институции и организации, също взеха активно участие. След събиране на подаръците от всички тези граждани и организации, те бяха опаковани, като в опаковането, което отново се състоя тук, в синята зала на Младежкия дом, се включиха ученици от Иванчо Младенов, от ученическия общински съвет, разбира се, много голяма помощ от персонала на Младежкия дом и също няколко граждани. СОУ Христо Ботев направи своя кампания, която беше много добре посрещната. Те организираха изложба базар
с картички, картини, сурвачки в последния ден и сладкиши, които приготвиха учениците и след това продаваха. В нея се включиха активно както ученици, така и родители, учители. Пръв покупка направи заместник кмета по образованието и директора на училището след него, така че бяха доста успешно реализирани техните материали, подготвени за продажби. Сумата, която беше събрана и предадена съответно от училището, беше 282 лева 80 стотинки, които напълно покриха разходите за изпращане на подаръците, като стигнаха и за други кампания в други градове. Начините на получаване на подаръците бяха лично връчване от лишения от свобода, когато неговите близки отиват на свиждане, доставка от наша страна на адресите. От църквата Шалом в Нездра също имаше доставка на място и най-голямото количество подаръци бяха изпратени по почтата с коледата. Благодарение на вас всичко това стана възможно. Благодаря ви. Следващата грамота ще връчи госпожа Лорета Колева и ще бъде гост в нашото студио. Уважаеми гости, скъпи ученици, имам удоволствието да връча грамота благодарност на начално училище Свети Софроний Врачански, град Враца, с директор госпожа Антоанета Сиракова за подкрепата и включването на ученици, учители и родители в набирането и даряването на материални средства за подаръци на децата на лишените от свобода. Това, че не присъстват днес тук, смятам, че не е проблем, защото важно беше участието. Тук се заповядайте, госпожице. Заповядайте. Заповядайте. Много се радвам, че тези малки наши ученици са днес тук, за да ги поздравя за тяхното участие в тази чудесна кампания, за това, че от малки проявяват състрадание и толерантност и доброта към други свои връстници. Поздравявам ви и ви пожелавам да бъдете все така съпричастни към проблемите на другите хора. Госпожо Колева, ще споделите ли как точно РИО Враца се включи в тази кампания? Каква беше функцията на регионалния инспекторат? Регионален инспекторат по образованието е партньор на Дружеството за религиозна и обществена подкрепа на лишените от свобода в гражданска мрежа Активна общност Враца. И когато бяхме запознати с инициативата Ангелска ЛХ, ние с удоволствие участвахме в популяризирането на идеята сред училищата в община Враца и за наше голямо удоволствие имаше училища, от които ученици, родители, ученически съвети се включиха и дадоха своя принос за това и децата на лишените от свобода да усетят топлотата на този светъл християнски празник. Като човек с опит в образованието, ще ви попитам, важно ли е да се запази връзката между членовете на семейството, дори когато някой от тях е далеч, лишен от свобода? Да, разбира се. Всъщност, изключително важна е родителската подкрепа и родителското влияние за формирането на децата. И в случая, когато по някакви причини, по стечение на обстоятелствата, тя е прекъсната за известен период от време, особено важно е останалите хора от обществото да дадат своята подкрепа за тези деца, за да не се чувстват изоставени и изолирани в тяхната болка и страдания.